There's something that happens when we practice a kriya. Нещо се случва, когато практикуваме крия. The yogis and the Vedantic philosophy talk about what we are made of. Йогите и ведическата култура говори за това какво ние сме направени. And all the different layers of substance in the universe. И също така различните пластове на материали, които са в Вселената. And the five substances that as human beings we are made of. И петте материали, от които ние като хора сме направени. The yogis call the five tattvas. Йогите ги наричат петте татви. Now the yogis use the word elements. Йогите също използват думата елементи. But these are not like the elements on the element chart. Но те не са като елементите на таблицата с елементите. But these are different layers and levels of condensed energy. А това са по-скоро различни пластове или нива на конденсирана енергия. Да видите колко е плътна енергия. Нивата на енергия. From very condensed to infinitely light. От много плътна материя до безкрайно лека материя. There are many tattvas. Има страшно много татви. But on the earth, as human beings, we are within the five tattvas that are the most gross level. Но на Земята ние и на нашето ниво има пет татви. The most earthbound is Earth itself. Най-плътната или най-земната е Земята. And the yogis say part of what we are made of is Earth. И йогите казват, част от това, което сме направени е Земята. And Earth is very static, very steady, very unmoving. И Земята е много статична, много стабилна, не се движи. And is the heaviest of the tattvas. И тя е най-тежката. We are also made of water. Също сме направени от вода. And water moves very easily, it's very fluid. Водата родина на Земята се движи много лесно и много подвижна, много течна. We also contain fire. Също така в нас има огън. Yogis say fire is what makes our digestion work. Йогите казват, огънят спомага нашето храносмилане. It's the element, the tattva, that allows us to move and have energy. Това е татвата, която ни позволява да се движим и да имаме енергия. We're also made of air. Също сме направени от въздух. We're made of this much lighter substance, air. Доста по-леката съставка, която е въздуха. And we also contain ether, which is even lighter than air. Също така съдържаме етер, което е по-леко от въздуха. So these five elements, these five tattvas, Така че тези пет елемента или татви are what we are made of. Everything on the earth is made of these. са това, което ние, както и всички